Дойдох да посетя офиса на Европрокуратурата, да проведа срещи, които бяха конструктивни и ефективни. Говорихме по три теми. Първо, трябва да финализираме офиса на Европрокуратурата в България, за да е напълно действащ. Нямаме целия брой делегирани европрокурори. Сравнявайки офиса тук с другите, които имаме, сме постигнали висок стандарт. Използвам България, за да дам добър пример. Второ, коментирахме компетенциите на Европрокуратурата в България в борбата срещу измамите с евросредства. Говорихме и за разширяване на Европрокуратурата и нейните правомощия относно санкциите. Европейската прокуратура е единствената, която може да извършва разследвания. Имаме стотици дела, трудно да се справяме само с 7 прокурори. Мога обаче да кажа, че сред тези разследвания имаме много сериозни случаи, свързани с ключови инфраструктурни проекти. По тях разследваме измама с европейски средства. Офис в България. Добър ден. Първо искам да благодаря на европейския главен прокурор госпожа Кювеши, че отново посети България, с което показва колко важно е да се покрие цялата територия на Европа с силно присъствие на Европейската прокуратура. Знаете, че повода е конференция, свързана с борбата с корупцията и с това, че борбата с корупцията вече не е само борба за спестяване на публични средства, за намаляване на борбата за влияние в държавите, а вече почна да се превръща и в борба за запазване на демокрацията. Така че значението и ролята на борбата с корупцията придоби нови по-глобални измерения. Аз от своя страна ще благодаря на госпожа Кювеши за посланието, с което ще остане и за мен тази среща. От разговора ни по различните теми разбираме, че България може да бъде държава членка на Европейския съюз, задаваща стандарти. Благодаря и за това силно послание. Това ни натоварва и с още много отговорност да продължим по пътя, по който от ден първи това правителство върви. Борба с корупцията, ясна реформа в правосъдната система, конституционни промени –